туристически регион Западни Родопи е известен с високите качества на ловните трофеи и великолепната природа. Досегът, с която дарява наслада за всички сетива. Ловните дружини в град Девин предлагат участие в групови ловни излети за дива свиня. А ловното стопанство в град Девин предлага индивидуален лов, както и настаняване в собствена леглова база. Ловни излети организира и ловно стопанство Омана, град Доспат. Западните Родопи са мечта и за всеки риболовец. Предоставяйки отлични условия за риболов на язовирите Въча, Доспат, Тешел и Цанков камък и реките Буйновска, Въча, Девинска, Доспат и Караджа-дере. Елате в Западни Родопи. Дивечът и рибата са много, а уловът зависи изцяло от вашия майсторлък.